Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Криеница. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате и да ви напомня, че утре в 19.00 съм нажил в Трово. Ще играем Minecraft пакта, предполагам GTA и още. Също така, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от GTA, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Сега ви пожелавам приятно гледане. Всички на позиция? Да. Айде. Аз малко почвам от строителната площадка, защото се смисля. Раз, два, три. Успех. SNS-и. Оле-ле. Ох, надявам се монстъра да е Куцу Магаре. И да не ме открие веднага, че знам колко лесно ме разпознава, пък и героят ми е... доста лесно разпознаваем. Не съм опипал нищо в момента. Ще се запътя към горната част, която е към... май, не знам, трябваше да мина. Не съм сигурен дали онова беше в зоната. Май, да, ама да не рискувам. Ето, оттам сега ще продължа право напред. Ууу, този колко е секси с тази чанта. И е гол. Ух, ужас. Безсрамник. Да, да, ама изчакай. Карат някакви супер скъпи коли в момента, какво става? Опа, потегляме. Пак ли ти го намери? Не, не. Стига бе, Иване, читър. Що бе? Аз много не знам тази карта. Ой, това е глупа зандър, бе. Чай бе, си дяха в екрана. Ай, тук се помолим на църквата, да не ни намерят. Е, поправдани си. Аз мога да ходя, до там чак. Сега трябва да се преустановя. Не, брат, в дясно талента. Латиноамериканци или азиаци. Оле, като чуя коли да доближават и направо ми става лошо. Така. Добре. Поред мен няма да отива много често на главните улици. Буквално ако го видяш е... някой мина пред мен. Намери ли го? Оле, майко, това как подскочи? Всички са едни и същи. Копипейснати са всички хора при мен, не знам. Така. Поред мен ще се върти около голф игрището. Не знам, ти се прилага, защото буквално така не допрях една кола и тя се изблъска назад. Монстъра... А не, той... позначе, буквално тук още съм минал. Васе. Ох, шит. Ох, шит. А това не е бац. Оле, мом... беги! Беги! Къде е, къде е, къде е, къде е? Отстана... някой? Не знам, може би аз, защото стресах един бота. Добре, че... добре, че Ангел е... аз? Защо? Ангел е, къде си? Чакай да го бейтна. Ми по принцип на ханица, брат. Чакай да го бейтна. Василе, не си дадал спорт на кола още, нали? Монстъра! Как ме подмина? Не знам, не знам. Те мога да подвижда. Не съм със спортна, не бойте се. Това е проблем. Добре, това беше наистина доста близко. Я не ми свиркай. Мене е малко трудно да виждам. Тук се натрупахме много коли. Това значи, че трябва да има някой по принцип. Той е някакъв. Мисля, че не се стакват по толкова много на един път. Сега ще продължа още напред и ще свия в дясно. За да се върна повече към центъра. О, не, някой... се фряза ненормално. Опа! То с... стой, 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 то с сивата клаш от ръката. Ела, върни се тук. Кой бе? Един тук минах, нагледа малко... не ми даде... леле, на мене ми лагна! Монстър е с... монстър е с... чакай, не. Леле! Той е със срещен нормалник! Виж ги! Всички изглеждат не като хора. Брат, точно не мога да намерим, бе. Ние не можем да му видим самата... в смисъл, ако го видим, веднага го намираме, ама не можем да... монстъре! Ще ти шибам и дебелия рейс ще ти шибам. Не съм с рейс. А кой е с рейс? Ангел. Как съм аз с рейс, тюц? Е, ти се засмя. Ти се засмя, бе, човек, аз да съм... аз съм с рейс, бе. Ти може да си гнил. Това, не паркингите до входа на метрото пак. Разбрах, бе.
На църквата. Най бе, не, ето. То как кръгна червено. Те че не мога да имам забоя. Рекне то, бе, вас. О, боже, лошо ми е. Всички ботва, които проверя са... Няма да. А, ето го е. Къде, къде? Точно там, дето ви казах, тръгвам към... Добре, добре. Ето го, ето го. Успех. Ой, а ти си автобуса, добре. Е? Аз съм с Форикъл. С Форикъл отива към... Отива към богатажа, към булеварда. Нагоре, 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 ва, то си нюто, то си нюто, върни. Да, бе, да, бе. И Форикъл. Изгубиха, бе, май. На къде отидоха, бе, Ивана? Загубих глас. Аз съм със Рис. Каква кола беш? Мисля, аз карах на обратно. Каква кола беш? Си Форикъл, скрил се в някоя улица сигурно. Няма ли някаква друга кола, бе? Еле. Това какво е? Е, тук е, бе, купе. Къде е тена? Качи се! Най-тъпото е, че не го видях как изглеждаш. Мишката не се. А, виждам един много странно спрян Орикъл. Стой му. Това кой ли е? О, не, полиция. Къде сте? Бързо, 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 бързо. Спрял колата си и може би е сменил или това е бот със същата кола, която е спряна мозък. Добре. Разкарах го. Еми, иначе не се измъкна. Ох. Това беше бързо. Кажи, бе! Виж как знае. Ма защо се бедожива си? Е, що си говоря? Джингала белс, джингала белс. Айде, бе! Стори сме, да не някой. Кой кара да си си това, бат? Най-странният бот, който съм виждал. Ох. Васе! Значи, Ангел, не стигаме с тряска, защото буквално Ангел казва Васил, нещо здравей, и... Ето те, ето го Васил на... Не. Чекува се. Значи, Ангел тъмън казва нещо и в същия момент някакъв бот се лепи точно до мене, човек. Някакъв рейс, изби някакви коли. Браво на тебе. Чакай малко. Добре, аз не знам тук, къде. Васе! Не си клекал като хората, момче! Възде, бъдно ти да бусне с черен заем! Къде? То няма как! Той сега ще казва към общината. Отива към Eclipse Tower, а не, на Бени. Бени? Не, на... А, за тунинговането. Монстра се обърка. И отива към Ола. Ох! После автобуса му разказа играта. Горе ли Зерник. Отиваме нагоре. Леле, щях да се ударя за една бройка. Аз от тебе не мога да го настигна, защото ми пречиш с този автобус. Изгубиха ме. Ай, бягай, монстър е. Не, ма, бати, то аз не мога да спикирам. Да, това е кола, къде? Изгубихме. Ето какво не влезе обатите на. Маш, боже, така да блъскам всеки. Аз забравя как се казваш, какво стана тук с къста. Мале! Мале! Ох, това го ударих. Бързо нова кола ми трябва. Та цялата е улюпена. Човек, къде е, бе? Не мога да не видам. Ох. Мале, мале, днес съм такава нинджа! Такава нинджа съм просто! Взе кола си в Орикъл пак. Мизерник! На богатата улица. Посетиме към Мола. Затова ли го сменихме? Към Мола, към Мола, ето го. Мали! Обърнате. Къде? До Мола. Охо! Давай, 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 давай! Вие сте изчагане среди докато слизам те! Брат, аз се мога сляза! Ти се телепортираш. Айде! Не, аз дори не си извадих оръжието, браво! Еба ти простотията! Между другото, ще ви призная как го видях. Стари, чакай! Лагна.
Ехо! Мадам! Няма да се качи. Демит. Добре, готови ли сте? Да, почваме. Айде, раз, два. Чай. Ей! Таймера не съм включил. Раз, два, давай. Давай. Фони Васил. Не, по-добре не ме хващайте. Добре, щом не искаш, няма. Добре. Видях един много подозрителен млад мъж. Стига, бе! Само ще убиеме. Е, сега ще го пресрещна, видях го от другия край на картата. Мали, ма, но много яко 9F-че. Зоната. Аз си хора, къл. Тук ще бъде по-трудно за бягане. Зоната е по-мъничка. Той ако взем 9F... Някой чак сега влезе в зоната. Много си добър, пичко. Мале... Как щеше да ме изтресе, монстра ме намери. Имам задължение. И Иван ме намери. А, но това не е бъд, Васил! Ама вие сте много нагли, двамата един отпред, други отзад! Между другото, ако не беше направо тази мъщина, не е шахме да се гледаме един други. Това умеш. Да пукам ли? Не, дай, дай му шанс. Без гуми, бе, без гуми! Да пукам ли, вика? Не гуми, бе, имам преди гуми. Аз да разбрах да пукам. Ама аз толкова се планирах, като ми видях от двете страни, че се събих. Между другото, знаеш какво, аз съм познал, че е той с тази кола, защото аз видях го към си повлекал и го слай. Аз при малко принцип, я така, кола ме свикне това не тър. Опа. Ето го, ето го. А, аз гледам на това човек, а не знаех, че не мога. Так. Мали! Леко. А къде пътува, казвайте, че аз ще... Между станция Гроув. Между станцията сме, да. Леле! Чувак към Гроув. О, директно се гръвам. Имаше човек, който зареждаше! Еми... И ти ще да заредиш още малко. Да, обаче ще да... заредиш... Не, не сте. Ива, на рел сте? Ей, това торнадо! Какво?! Лагва. Ви видяхте ли как? Състе малко лагна, няма да се... Аааа! Мерси! Е, няма мерси, спам. Човек той е много ми лага, той е така ма изпута, че. Леле! Някой там замина! Просто малко го убих. Къде? В скритите улички, не зад пожарната, тия до нея. Отзлизам траваните. Малко... Не давай назад, замивам се! Кой ме удари, бе? Аз съм много добър тия маним. Давай, карай, кой се удари. Тоя стълб не се щупи. Е, тя никога не се зачупили. Леле! О, ти верно ли не успя да прецениш, че си твърде бърз? Чакай, трябва ми време, ако... Да се сети как си харесва. Ще ли? Нам преценя му, е. Бро, ще видя ли в ропле? Майко... Помогнах малко, да, не помогнах. Не помогна. Айде, разкарайте се от мене, бе, твари малки! Дай му в рота! И ти е монстър, не знам. Браво, Василен, браво! Сърпо ли тръгна да го обграждаме и вие тук май се самоуби някъде. Ох. Ето го, на трамвайните релси. Мизерника, Фродо ме цели! Аз та цели. Трамвайните релси още продължава нагоре към Франклин. Залива наляво към Франклин. Добре. Е, това е несериозно. Тук има една уличка, да знаете, ако влезе в нея няма как да го изгубим. Да, в уличката влезе. Къде сте? Чухте ли ме? В уличката влезе, да, чухме го. Чухме те. Излезна на Франклин. Добре. На уличката, в смисъл между уличките на Франклин. Към пожарна, мисля, да. Ето го. Не пак на Франклин. Ох, кой е той зад мене, мизерник, бе? Ой, бай монстур. Бай монстур. А без резултатата червената, бързо някой го хвана на Гроу Стрит от това, това е бърз. О, какво правиш, бро? Сили ти ме умен ли си? Това беше най-голямата грешка, която си правил. Буквално сега те настигнах супер, бе. Как се връща към Франклин? Обърна се, почти.
Ма тая полиция ми... Мале, Василе, карай ме, човек! Не мога да карам! Фалирал съм се нещо! На страваните релси отиваме пред синя мол. Рад! Ужас! Към пожарната отиваме. Оранжевата бензиностанция. Абе, тия другите къде са, бе? Един е зад мен, ама... Третия не знам. Пак синя мол. Измисля пък ли никога. Василе, нека дърнико. Уф! Абе, ти малмен ли си, бе, човек? Леле! Подскочих заради едната бела. Брат, къде е то? Бот изскочи там. Не, мисля вече да го убиваме, така че на пожарната е. А, мислиш да ме убиваш? Зад пожарната, влиза в количката с кристата. Влиза зад пожарната е. Ще излезе на тъпаните релси. Пукаха ми гумата! И се забих. Изгубих го, защото ми спука някакво чинге. Гумата, няма да игра. Yes, baby. Брат, кой ги провокира тия чингета отново? Сериозно. Е, това беше от мен. Не мога писа да чова подгониха. Не знам как се провокира. Направих не тича. А не, това е наш. Тука има ли кола, бе? Че аз ако взема от улицата, куките ще ме направят мазало. Чакайте малко. Ох. Сериозно ли? На толкова етажен паркинг няма нито една кола. Някой се самоби точно до мене. В рото. Добре, не мога ми кажеш сега от... Няма. Ето където си е, ето къде си е зарязал колата в рото. И е леш полиция. Имам една супер идея. Имам една супер идея, чат. Гледайте са. Чакайте, чакайте. Имам супер идея. Не. Малко съм извън зоната, подгони ме полиция. Hey, which one of my skills? Мале, бъгвам много тежко. Не мога да... Не мога да направя нищо. А той е лесно, ясно. Стига да е! За жалост имах проблеми с интернета и ме изкара от сесията и се наложи да подновим криеницата. Айде, подновяваме! 3, 2 и... Къде той стигна? Извинявам се. Айде, ти ли си с белия хам? Да. Айде да видим как ще стане продължението. Не. Няма значение, не влизайте да търсите. Ама къде сме? Абе, отивай да търсиш гости! Търси на зоната. Ако искате да ми дадете парички за... Той е пълен мизерник. Ти си пълен мизерник! Млъкни! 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 Нямаш право да казваш мизерник! Мале! Посока, посока, къде? В момента е думала. Не, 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 не. Трамвайните. Аз просто издим на екологичка. Моля! Пока! Сив... не го знам. Аз го видях, значи... И просто го стави да си тръгне. Сив от старо нещо, дедно. Сив от старо нещо, Василе. Не се ли научи? Не. Аз съм по старите неща. Абе, пред тебе съм човек. А Васил е пред нас. Пред тебе съм, Васил е пред нас. Къде сте? Аз не знам къде сте вие. Да, хотела там, хотела. Между уличките, все по-знаме. Да, към Франка. Его, ой, как же го мисля, бе, това е нереално. Абе, Фродо. Фродо се пропусна. То си имам пак е в улички, ще ти гвижа. Или просто... Къде се блъскаш, бе, Василе? Това съм аз, бе, брат. А, няма да игра. Как е? Как си ти? Ебо, ебо, ебо. Кой беше зад мен? Брат, някакъв бот. Някакъв бот се движеше като вас. И си помислих, че някой ме гони. Аз затова бягах. Къде сте? На малко и трябва. Ох, това заболя. Зад улички някакви сме... Излизаме зад пожарната. Его. Зад пожарната влязахме. Не! Браво момчета, браво момчета. Няма да игра. Ти сериозен ли си? А, фана! Ти не може да кара. Не! Ле-ле-ле-ле! Споко е. Защо?
ми се върне. Васил е спрям. Пак се навявате. Васил е спрям! Абе ви, двамата сте некви улюбове! И двамата ме убихте! Гледай го и сега катастрофира за какво не ме... Не, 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 това беше на косъм. Това се го знае. О боже, боже господи, давате ли ми пожарна? Къде? Не знам. Вас е разел ли пожарна, казвай. А? Е, верно ги изпуснахте, бе. Power Gamer! Да заради вас, защото и двамата ме убихте като го гоня. Така. Ух! Трябва да взема кола. Ето го този хамъра. Чакайте малко. Арме, няма ли да мине някаква кола? Е този. Стой, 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 стой. Добре, мъсъл е, ама какво да направя? Нямам друг избор, ей тука ще сега... Тука сега ще завъртя. Оле, малко май е отдрах. Влако и Териус. Да, да, нямам думи. Защо винаги, когато не трябва сте тук? Мамка. Ама винаги! Ама ти много тъпо го направи, че като пуснах азурините да подозреш. Пусна би... А не, изобщо не тръгна за мене. Не, не тръгна, че тръгна. Азурин това тръгна. Просто ти издривки до мене. Ето го. Ай, здравей, Васе. Майка ти кога прави? Не. На червената станция отива към Брострик. Здравей, майка ти кога. Ух. Пусти ли ти, мой мъже, брат? Как съм сериозен? Тук ще се ударих килно с тебе и ти просто прилетя на мене. Не знам. Има към плаквайте, плаквайте. Лагер. Не се смазвам. Къде сте? На плаквайте беше, сега ще ги отидам. Ето го излезе на гроз стрит зад главния бол. Стига, бе, бе, бе! Ама остридат ти ли си бил? Де? Ой, с другата кола! С синята! Е, вече замина това. На Франклин отиде. Видях го. Видях. А, че тук е Франклин... супресор. Какво пресор, бе? Ти имаш спряно пресор на посредата на... Ще излезе към пожарната, към пожарната ще излезе. Не, не, възможно. Видях го, аз го виждам. Ето го. Връщам, пак на Франклин. Що не го спад там, бе, човек? Е, сега ще ти покажа кое е несериозно. Влизай отзаде, влизай, влизай, влизай. Де сте, бе? Зад Франклин, на задните улички. Ето го, нарежда сте траваните, ще ме към... Абе, вие колко хора сте, бе? Имам чу, ще ме гонят 5 човека! Е, 6 сме. Е, а, ние, плюс са още тук, там не ме е някой друг. Бой! Пак ме уби мене вместо него. Ама не те лагна, аз го путнах! Да, знам, че не си ме пипнал, аз съм на 200 метра пред тебе. Ама... Само ще ви кажа, Васе, ще ти кажа наистина, той те плъсна, отскочи в мен, след като те плъсна и ти си продължи. Пожарна, момчета. А, не, оф, путна го! Добре, да, браво, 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 Иван тук ще блъсна в Родо. На къде движи? Трамвай Териус. Да, видях го. Зад синя мол. Ааа, той е дрифт! Е, това не е сериозно. Леле, помогна ми! Еми, дрифт на колата, брат! Трамвай Териус, Риус също да движи. Изгуби. Дръсти! На трамвайния рио си. Долу. Мале, мале, мале. Долу към синия мо... Всъщност още не сме. Тъщо. Не, видяхте ли? Аз видях нещо да минава по релска, нали? Да, преди, да. Завива наляво. До бензиностанция ще... Пак влезе в една уличка, където блъсна. Коя от всички? Хиляда пъти на блъсна. Да, дете са на трамвайните. Здравей, Василе! Шнай! Какво?
не видя ли какво стана, бе? Монстъре! Блъсах го челно и той ми изстреля на майната си и спря. Монстъре! Ти скочи в съвсем друга посока, маняк. Какъв? Къде е? На релсите. Влаковите. Как бе? Вие гоните някой друг. А влаковите релси. Ама вие гоните някой друг. Абе тапанар, научи ми колата, ти ще убия, бе. Да, че лев, наистина, с тебе направо не мога да се играе на... Вие се гоните взаимно ли? Той всеки път, като ме видиме блъска. Аз окам блъска. О, ще има някой пред мен. Can't handle the heat, my friend. Okay, leave it with creepy Uncle Lester. Майко гони полиция, взе го кола. Не. Бой да се махна, бе. Мен ме гони полиция, не знам защо. Защо те гони? Не съм стрелял, не съм правил нищо. Може съм убил някой, докато не съм убил ли? Някой ще е норикал. Интернета нещо. Някой ще е норикал. При тях. На рел сте. Ай, той излезе от зората. Да, фак. Абе, че ги е мръсно, махни се. Малко да си отпочинем, да си отдъхнем. Властиле, само ти кажа, не, няма как да те спрем. А, преди как ме убихте? Сега лагаш много повече, преди те спирахме. Сега те блъснахме няколко пъти, че нищо не ти става. Аз ти... Са, то пич сега се върне на тука, нали? Аз съм брат, татус издадоха на куче. Какво? А той ровките са да те издали. На трамвайния. Някъде. Черна кола е... А, същото, като моето е взял. А, с едни същи коли. Той е с черната моя версия. Моля ви се, не дейте. Фу, стана, бе! Надявах се да стигне до него експозията. Мале, това беше много злобно. Нали? Това заболя! Това заболя много! Това е за тези 10 000. Между другото, Фро, на моя екран ти изплува изпод земята. Как ти плува, бе, брат? Еми, не знам, изплува изпод земята. На Франклин сме. Ох, Фро, да е сбърза кола, мизерника. Къде си, бе? Жарната са, жарната са. А! Не, продължи към пожарната. Де, бе? Чай, че се ударих. Майк, ти бей съпнеш, мислех, че ще ме мислиш за бот. Ама аз не мислех за бот. Даже не разбрах, че си ти. Ау! Е, сега така ще го заберат. Е, сега така ще го забера това. Прясна го в задънената улица. В гроф ли сте? Зад... Не! Минава, некои не ме убиеш. Леле, фро. Отзад съм си няма. Зад си няма още, надясно. Пак надясно. Чай, минавам аз там. Аз ще го следирам. Наляво. Наляво още един път. На траваните релси е, буквално го видя. Здравей, Васе. Оооо! Пин! Чакай, бъгнах! Ей, това е... Фрото го убих! Ама вие сте много мизерни! Аз бъгнах! И продължавате да ме стреляте! Ами хората, тук ще приключваме с днешният епизод. Искам да се извиня за това, че имаше бъгове по време на играта, но не зависеше от мен, тъй като доставчиците ми имаха проблеми явно, които вече са оправени за щастие. А разбира се, вие ако искате още криница, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.